Е, тук, ама... Не, не. На 2 лева. Няма пари. Е, тук на 2 лева до края и въобще повече няма да се разправям. Просто... просто по-тъпа сесия съм нямал последно време, наистина. Ей, тая между другото много я харесвам. Знаете ли колко пъти ме оправила, но по чуждите сайтове, защото, нали, когато съм въртял, още нямаше в България. Та, много пъти ме оправила, сега ще видим днеска дали ще ме оправи. Дано ме оправи качествено. Аре, закачи нещо, ма. Айде, закачи. Добре, че смениху нас простата. Добре, че я махна. Така, вижте какво. Дай, моля, че са не... Между другото, много е приятна. Не знам дали сте я цъкали. Такова, като моите любимите, бе. Стикилата. О, че хубаво ги сложи. Че хубаво ги сложи. Продължавай. А, така. Давай всяка вратка без празно. Ето, кажеш без празно. А, така, добре. Лаут линийка, бацко. Лаут линийка. Хора... Тук може да стане много зверско. Тя май е малко слабичка, знаете ли? Аз нещо тук се надъхах, ама тя май е много слабичка идва. Аре бе, на четвърта лаут линия може да има бол, бе, брат. Гледай. Добре, тук е някаква петица премиум. Оп, мале, мале, мале. Тук можеше много лаут линии. Но добре, оправихме малко баланса. Малко оправихме. Добре, браво. Не мога да се върнем, ама. От 1500 до 80. И оттам, колко сме? 400 лева. Напред сме. Айде. Ще, май, ще за... Аз между другото, знаете ли, че много отдавна... Не, не, няма да казвам нищо. После ще ви кажа. Хайде, дай му. Ей, добре, ще го видим. Играл съм я, но не я помна. Изобщо не я помня за какво ставаше въпрос. Два пъти даже е много. Май един път съм играл точно. Така, имаме множител явно. Сега. По едно множител. А, трябва да цъкнем бутона. Аха. Две множител. Браво. Ой, я майко. Страхотно вървиш, ма. Така, то множител го фърга, ама за какво ми е не мор? Защо така слабо, бе, брат? What? Каква беше тази шитня, бе, брат? 15 лева. И какво сега? Нещо? Той ли е, бе? Майко да не чува. Ого, длъжна, длъжна. Ага, длъжна друг път. Длъжна беше, ма. Айде, бе. Е, длъжна беше. А, значи, първия бонус толкова беше тъп, че просто беше длъжна за друг бонус, за другия бонус да го покаже какво прави. Дай да го ви. Избиранка, бацко. Избиранка. Тъй, 48. Може би трябва да избирам. Защо няма да избираме още? Сега какво става тука? А още ще избираме. Тука от две работи. Четири множител. Той ще умножи по това ли бе? Ако е така, горе-долу е приемливо, го разбирам. Може би така ще бъде. Да. Добре, приемливо е. Приемливо е 50x, горе-долу лесно го даде. Айде, нема я. Нещо още ще имаш ли? Тук такива анимации ки имаш, кай ще продължава бонуса, ама не явно. Добре. Бе, видяхме та. Тока ти е казано, че не можеш излезеш от пепелта, не можеш. Въртя. Айде, бе. Айде, изкарай ме от пепелта, моля ти се. Book of Secrets. Между другото, подкарах тези си нотите, защото колко време се каня да направя сесия, щях да ви го казвам и се отказах, защото да не урочасам. Колко време се каних да ви направя сесия на Синод и се не съхващам, сега тук викам да пробвам някоя друга игра. Вече видях, че няма се получи. Вече видях, че няма се получи, затова вече ви го казвам. Ама след тази сесия... Чакай, въпреки, че не се знае. Стой малко, Пепче.
Стой малко, в скатер сме. Ама след тази ще пром да направя една такава по-дибелка. Да разгледаме как ще... Добре, браво, как ще бъдат игрите. Ама тази не сме я приключили. Не сме. Аз ще си я продължа да си я правя синотче. Ще вземе пък да се обърка нещо, да се получи пък. Аре, ма гръмни нещо, бе, две вър... Айде, бе, можеш, бе. Абе, ретрейгърни. Ао, четвърка. А, петица, петица, брат. Браво, ма. Браво, ма. Доху, добре, в играта сме. С послед... Феникс, бейби. Феникс, бейби. Браво, ма. Браво, в играта сме. Не мога да повярвам. Еми, добре, ще правим си нот сесия. Вече официално го обявявам. Добре. Закръгляме на по-дебелкото и нататъка. О, айде и на 6. Дай го де. Айде де. Ей, а. Какво? Какво вързама? Ууу, ко стана, ма? Петица ли има от това нещо там ли бе? Браво бе! Тоест не е най-силния, но е 200x. Втория, третия по сила може би ще е. Не знам. Айде бе. Е, стига бе. Ама знаете ли какво ще направим? Аз мисля да си изтегля депозита. Депозита ни е 1000, имаме 500 лева бонус. 1200 ще изтегля, за да има горница, 500 ще оставя. Тази синота реално с 200 лева ни джигнаха, така че остави ми 500 лева, една-две игри още, ако реша да дадат, да дават и да джигат ли, каквото ще правят там. 1200 ще ги дръпна да си взема аз депозита и лека горница. Много нетипично за мен, май да ви кажа, много нетипично. Той просто от сега усещам, че ще амазонките, не съм го играл никога. Просто го виждам, че е това. Обеден съм, разбирате ли? То, гледай го. Тотален дюп. 1200 изтеглих. Да. Изтеглих си, що па да не си изтегля. Значи, от началото на сесията такова няма, не нямаше. 1000 лева си ми е депозита, 1000 си ги взех. 200 и горница си взех. Така че 500 оставихме за игра. Тук малко чики-рики, ако някой вземе се обърка да дигне, да дигне, супер, ако не, айде ще ходим другаде. Красиво. Определено много красиво. Май каса раздруса екрана, айя майко. Каса раздруса екрана, леле, гледай цял екран, 135 лева бя. Ма кой ти ги дава бя? Мали много слаба. Е, затова не ги харесвам амазонките. Напълни ти пълна красота, пари йок. Айде де. Е сега май вече е бонуса, като ги срещна. Трябваше май полицая и... Поне такава ми е логиката, никога не съм я играл. Такава ми е логиката просто. Аха, о, мистери прайс. Ще взема лева мистери. Защо така? Чакай бе, какво става тук? Не мога да разбера. Сега виж, на два пъти нещо ги срещна, сега две мистерите ли ще даде? Охо, тук много големи мистерите бе. 216. И още едно мистер ли трябва да дадеш, може би си мисля аз. Аз нещо се обърках в тая игра. Как станаха така? Дай пак нещо по-големичко да е. Добре. Не е добре 60 лева. По-добре можеше да стане даже. Ама това ме навява на мисълта, че май скатер няма тая игра, ми май просто това нещо. Което означава, че само някакви мистерите. Ама си писа 100x, бе. На 4 лева, 446 до момента. Скатер? Аре бе, дай скатер, бе. Еми, нема скатер. Това е, това е. Ама добре, хареса ми. Ама очаквах тъй, защото повечето игри от този принцип имат просто някакви врътки нещо, ама явно тука не. Айде ма. Айде ма. Уууу, ванахме го.
Мале хора, аз тази много я обичам, чак се чудя как съм я забравил да не я вляза. До сега супер много си ноти влязохме точно в тази, аз забравих. Мен това ми е може би любимата, направо ви ка... Чакайте сега да ви обясня скатера. Има много... Мале! Дай пак, още! Хора, хора, слой малко сега. Сега ще даде втори дабл аут. Вижте какво става! Четворка лаут! Колко пари си, бе? Плащай, плащай, плащай. Добре, брат, мислих, че трябва да е повече. Ая, майкото и сега ще бъде разкошено. Стой, че не мога ви обясна. Така, фащаш скатер. При първия скатер ти дава един дабл лаут, който се мести. Двоен лаут символ, който си ходи напред-назад. При втори скатер, както в случая имахме ретригер, дава два двойни лауда. И така нататък. Та сега чакаме трети. Между другото, никога не съм фащал трети ретригер. Не знам при третия дали ще даде трети дабл лауд. Ама ако даде трети, ще е някакъв зверска лудница. Да, и чакаме трети ретригер. Да ви... Втори ретригер, т.е. чакаме да видим дали ще фанем. Ай, че жутка ми падна гласа и рязко. Нещо са притисни. Оу, две пети. Две петиция саци. Качпара, браво, ма! Давай, продължавай все така. Гледай, тая как гръмна простата. Браво, бе. Проста, проста, много се те обичам. Така, ей, пак ще са тегли. Пак ще са тегли. Ей, направо голем феникс. Голем феникс днеска. А какво лошо начало беше. Ако деш скатер на 8, признах да ти казвам душичко. Аз се очудвам от себе си. Как можах да я забравя? И чак сега да реша аз да я влезна. Пу! А, да. Арима. Ох и телефона ми. Айде на 10, бе. Дай го. Айде, ма. Хора, не спира да го върти. Не спира. Колко да теглим, бе? Да оставим пак 500, а? А, дай днеска да бъдем малчни в теглянето. Дай, аз всеки път оставам по 1000-2000 за игра. Ядаш да... Дай го! Можеш! Да, днеска ще съм малчен в теглянето. 2200 даже ще изтегля. 500 само ще оставя да си гледат работата. Те ако искат да ма дигнат, и с 500 лева ще ма дигнат. Аз да си я загрея първоначално. 2200 изтеглихме, 1200 преди това. Идеалка сме до момента. Тази никакво доверие към нея немам, изглежда ми много проста. Такива деца са ми 4 ригови и че не са ми на кеф, но ще й дам шанс. Ще й дам определено. Айде, стискайте палци да се включа. Оп, петичка неква. Давай. Добре бе, 50x петичката, не е зле. Добре. Дигнахме малко. Маскатера ми се вижда невъзможен между другото, защото сега след един път го е въртяло. А между другото много държи. Много. Ай... Айде дай. Ей, даде го. Пе, загрявах я. Чакай, че да се радвам и да не се ли радвам. Загрявах я. Дай да видим какво ще стане. Пеп, че какво загряваш още? Сума ти и тегляния направи, айде сума ти, две тегляния направихме. Какво продължаваш да загряваш? Буцай ги там поне от 5 нагоре. Ей, тя май е много проста тази. О, добре, тука мал. Чето и силно плати, бе. Между другото в базова не беше лоша изобщо с лау да плаща силно. Май умножава лау да по 3 или по 2 или нещо от този род. А, този лау го няма в базова. А, дигна ни множи... Охо... По 8 ли сме ве... А, не, той е завър... О! Ла... О, жи... О! Жирафчето, гледай ти! Какво? Той плати 250x, даже и повече. Добре, ма. Ай, сега го дай на 4 поне. Че ма яд. Че ма яд, че не го... На двата. Може ли бе? Ама супер плати. За 2 лева много хубаво плати.
И тази не знам защо не е влязох. Хора, тази ми е правила уникалните неща. Ама не знам какво ще бъде. Че нещо положението тръгна яко надолу. Айде, аз съм естествено в загрявката. Да, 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 сега ще видим какво ще е. Айде, айде. Айде, айде. Браво, четвърти. Браво, не знам какво става при четвърти, ама... А, 15, тя май беше 10 вратки по принцип. Добре, на шестичката го барнах бе. Хора, по принципно ми е правила... Почуваш да са е две... Да, още един. Още един. Още един, 5 вратки са. Това си... Айде бе. Е, прав. Типичната бъфалова игра. Двата скатера, 5 вратки. Ето го Лауда, тръгна да обяснявам, да показвам, много обичам. Лауда си дава множител, цаката е... Бъфълта отпред, отзад, посредата, три лауда с множители, браво, още 5 вратки и може да гръмне зверски. Много пъти ми е правила бъфълта на петици, между другото тази, но в повече случаи или с един лауд, или без лаудове, което пак е добре. Ама с три лауда никога не ми се е случвал, така че се молим днеска да се получи тая работа. Вратки има бол, за момента 16 още, давай, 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 до сутринта сме тука, аз имам време. Ич не да бързам. Дай го. Аре бе. Давай. Ой, как подкара бъфълчетата ми бе. Как подкара. И слабичко. Е, не са силни както на бъфълта на Прагматик, примерно. По-слабинки са. Ама, нали. Така. Сега целият EX може би повече от 2-3 хиляди не е макс уина. Не е кът на бъфалото на Прагматика, нали там 90 000 или колко беше, 150 000 ли беше, някаква зверски екс беше, ненормален, чак невъзможен, но този тук горе-долу си го прави, защото съм фащал няколко пъти по 1000 екс, така че, о, чакай дамички, добре, еми, че супер си, браво, айде още малко, поне до 100 екс да вратнеме, ако обичаш, 5 вратки, значи, няма стане с учтиво. Ого, чакай. Така, ама нямаме петици, брат. Добре. Браво. Още малко за 100 екс поне, брат. Аре, ма. Дай 5 вратки. Дай да се забравим в тази игра, бе. 100 вратки ми издокарай тука поне, де. Аре, за теб говориме. Дай стотинката. Стотинката. Но нищо, хубав е скатера. Приятно ми се видя, 100 екс близо го има. Айде, нататък. Ей, браво, дай четвърти. Дай да видим и пак на... Пак на загрявката. Прилича на букова. А, тя си е букова. Да. Ай, ба майко, най-силният символ, чакай. Чакай. Така. Това, хора, май е хубава игра. Защото отляво, вижте, има още свободни позиции. Което означава, че ако даде ретригър, сигурно ще даде и допълнителен символ. Остана само да видим ретригъра. Дали ще го даде. Кво писа, бе? Двойката ли, бе? А? Двойката ли писа 200 лева? Не можах да разбера. Нещо се случи тук, което аз изпуснах. После ще го видя. Добре. Виж какво, няма да стане по-бързо, ако още говорим. Айде. Обличам се. Дрисла. Айде. Айде! Котита, мочита, мой сладки мой. Да ви кажа, приключваме сесията, чак да кажа лайфа. Приключваме сесията на 500, защото чакат ма да излизам.
Тези 500 аз ще ви ги запиша след като се прибера. Ако е станало нещо, ще го добавя към този клип. Но този клип мисля, че се получи страхотен. Така че 3 и... Какво беше 3 и 400? Тези 500, 3 и 900 го пишем теглянето. Айде, дай бонус. Айде, ма, последната вратка можеше бонус. 3 и 900 го пиша теглянето. И да, ако случайно има нещо с тези 500, ще ви го допълня, както ви казах, в клипа. Но ме чакат да излизам аз малко вънка. Ако ви е харесал клипа, палец нагоре. Синод сесия, получи се, получи се, без да искам, с последните 200 лева, ама се получи. Чудо! Все колко време се мъчих да я правя, се каня да я правя и без да искам, взе, че стана. Така че, супер! Друго! Абонирайте за канала, палец нагоре за лайфа, ако ви за сесият. Леле, като бързам, нищо не се получава. Това бях аз с моите хора, приключвам. Петров Слот, желая ви късмет и успех. И до следващия път. Yeah, baby.